Хайде днес да погледнем на здравето от един съвсем различен ъгъл. Ще разгледаме една концепция, която наистина може да преобърне представите ни за болестите и, за това как да сме добре. И всичко, ама наистина всичко, тръгва от един много важен въпрос. Защо се разболяваме днес? И знаете ли защо е толкова важен? Защото отговорите днес са корено различни от тези в миналото. Само се замислете. Времената на нашите баби и дядовци са безвъзвратно отминали. Тогава, основните заплахи са идвали отвън, някаква инфекция, злополука, неща, които се случват бързо. Днес картинката е съвсем друга. Борим се с проблеми, които се развиват бавно, тихомълком и то отвътре. Добре, хайде да видим тогава в какво точно се изразява проблемът, пред който сме изправени в 21 век. Факт е, че средата, в която живеем, няма нищо общо с преди. Замислете се, почти не се движим. Храната е пълна с неща, които не би трябвало да са там. Стресът е постоянен наш спътник, а за замърсяването дори няма нужда да говорим. Всичко това буквално бомбардира телата ни по изцяло нови начини. А най-интересното е как всички тези външни неща отприщват цяла верижна реакция вътре в организма. И точно те водят до едни такива вътрешни дисбаланси. Говорим за неща като наднормено тегло, хронични възпаления, тотално объркана чревна флора. А това е само началото. Това е основата, върху която се градят много по-сериозни проблеми. И тези вътрешни проблеми, разбира се, не си стоят просто така, скрити. Точно обратното, те избиват на повърхността под формата на онези болести, които днес, за съжаление, са се превърнали в ежедневие. А за да придобием представа за мащаба, вижте това число. Над 50%. Повече от половината смъртни случаи в света се дължат на болести, които са пряко свързани с начина ни на живот. Това не е просто статистика, това е глобална здравна криза. И кои са тези състояния? Все познати имена, за съжаление. Високо кръвно налягане, диабет тип 2, метаболитен синдром, дори депресията и бърнаутът. Всички те имат един общ корен и той е в начина, по който живеем днес. Значи става ясно, че нещо в подхода трябва да се промени, нали? Стигаме до извода, че е време за изцяло нов подход. Не е такъв, който просто маскира симптомите, а такъв, който се заравя дълбоко и търси истинската първопричина. Добре, щом има проблем, трябва да има и решение, нали? А концепцията, която разглеждаме днес, го представя под формата на 4 основни, да ги наречем, стълба на здравето. Идеята е следната. Ако успеем да подкрепим тези 4 ключови системи, които са абсолютно взаимосвързани, а именно метаболизма, алкално-киселинния баланс, чревната флора и имунната система, то тогава можем да помогнем на тялото да се върне към своя естествен баланс. Хайде да видим всяка една от тях по-отделно. И така, да видим сега как на практика можем да подкрепим всеки от тези стълбове. И тук акцентът пада върху нещо много важно – природните подходи, а не химията. И така, стълб номер 1 – метаболизмът. Това е, представете си, двигателят на нашето тяло. Той отговаря за абсолютно всичко – как превръщаме храната в енергия, как транспортираме хранителните вещества до всяка клетка и, не на последно място, как изхвърляме отпадъците. А сега внимание, защото следващата цифра наистина е потресаваща. Смята се, че 95% от болестите имат метаболитен произход. 95%, което означава, че почти всички онези болести на модерния свят, за които говорихме, всъщност тръгват от проблем точно тук, в метаболизма. Добре. И какъв е проблемът с метаболизма? Най-често той се задръства. Пътищата, по които се движат хранителните вещества и отпадъците, се блокират. Причините обикновено са комбинация от повишена киселинност в тялото и, разбира се, лоша диета. А подходът за решение – да се използват естествени активатори. Като пример е дадено алоe вера, което може да помогне за стимулиране на цялата система, да я отпуши, така да се каже, и да помогне на всичко да тръгне отново гладко. Преминаваме към стълб номер 2 – алкално-киселинния баланс. А тук картинката е меко казано притеснителна.
Вижте идеалното съотношение и вижте каква е реалността днес. Модерният ни начин на живот буквално е обърнал нещата с главата надолу. Това постоянно състояние на свръхкиселинност, наречено ацидоза, е огромен проблем. Причините са ясни: преработени храни, твърде много месо, постоянен стрес. За да се противодейства на това, подходът е да дадем на тялото това, което му липсва – основни алкални минерали. Те са като пожарогасители за тази киселинност и помагат да се неутрализира и да се възстанови така нужния баланс. И стигаме до стълб номер 3 – червата. Или по-точно, нашата чревна флора. Това е една цяла екосистема вътре в нас, която е толкова важна, толкова комплексна, че не случайно я наричат вторият мозък. И тук отново се сблъскваме с дисбаланс, този път между добрите и лошите бактерии. Причините? Отново, лошо хранене, но също и медикаменти, особено антибиотиците, които действат като атомна бомба за чревната ни флора. Така че решението е съвсем логично. Трябва активно да помогнем за възстановяването на добрите момчета. Да заселим отново червата с полезни пробиотични бактерии, които са абсолютно критични не само за храносмилването, но и за имунитета ни. И така стигаме до четвъртия и последен стълб – пазителят на нашето тяло – имунната система. Проблемът е, че тя е подложена на постоянен тормоз от всички онези стресори, за които говорихме, и това я изтощава и отслабва. И точно за това тя има нужда от директна, мощна подкрепа. Тук подходът е да й се даде един силен, концентриран тласък от природата. Като пример е посочена коластрата, за да се подсили и регулира нейният отговор. Добре, разгледахме 4 стълба по-отделно. Но как всъщност работи всичко това заедно? Защото тук идва най-важното. Ключът към разбирането на цялата концепция е, че тези стълбове не са отделни независими единици. Те са части от една свързана система. И може би най-добрата аналогия, за да се разбере това, е следният цитат. Той казва всичко. Здравето не е един магически куршум, не е един единствен инструмент. То е хармонията, синергията на цялата система, която работи заедно. И всичко това ни води до един финален, но може един най-важен въпрос, който всеки от нас трябва да си зададе. Въпрос, който всъщност изисква фундаментална промяна в мисленето. Да спрем просто да реагираме на болестите и да започнем проактивно да се грижим за здравето си.